Виждаш ли в този епизод, че играем на Brawl Stars? Да, знаете, че имам на Leon Hypercharge. И взех един гаджет на Мортис. Ще пробвам да този гаджет, където аз искам. Хора са на тъп. Не съм си взел гаджета, който искам. Който трябва. Къде си върти така лопатата. Вместо това не знам кой съм взел. Някакъв. Хора, аз просто не съм го натискал гаджета миналата игра. Това съм взел. Може да съм толкова тъп? Кажете ми. Хора, то гаджет съм взел. Просто не съм го натискал. Съм много слаб. Само умирам. Само умирам от нещо брой в играта, който е Ханг. Ана! Мария, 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 майка ти ма! Да изсъхнеш. Да, Мари. Не! Хоп, Мари! Гръмни го! Бе! Как ще убит Амбър? Да го питам. Не съм паспорт. То дай на майки адки сак обаче. Така видите, имам двата гаджета на Меладже. Играя с това. Този гаджет слага мелодиите по-надалече, а този ти прави щит като на Едгара. Сега ще играем с това, защото е по-добър. My check connect. Си. О, колко чеки. Как за малко да умра? Как го избягах? Аджи! Не! Остана много гадна игра. Анчила! Та винаги игра с тайм, Анчила. Този бъс е щупен. Както видите, аз бъс. Го нямам. Аз ще игра с Карал. Тантарейшн. Хора, това ще е последна игра за клипа, да знаете. Колко? Направих 3 кила да знам. Оп. Няма да се дам.
Няма. Айде! Спечеля се вкарам. Няма да си дам. Няма да ти дам. Няма да ти дам да ме победиш. Ей, Ел Примо, гаден! Ей, Коста! Не, как ме избегна! Таз гад такава, таз гад! Не! Добре, второ място. Ево, какво е хубаво. Това ще е всичко от този епизод. Надявам се крипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, лайкнете, не е задължително. И тук ще приключим с този епизод.